Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Избори наближават. И разбира се, надявам се, ще има и поредица предавания с някой от кандидатите. Те трима-четирима са вече, но повечето от основните фигури още чакат нещо или ги държат в очаквателни позиции ръководствата. Но вече получаваме запитвания от един или друг кандидат, с какво можем ние да помогнем. И аз им обяснявам, че в нашата програма 3-4 часа на ден имаме живи предавания с обаждания по телефона и може така да събере информация. Какво очакват пловдивчани от новите кандидати, пък и за нас, и за мен лично е любопитно да разбира как се движат обществените настроения. Така че виждате темата, какво искаме да има в програмата на един кмет. Сега, разбира се, едно е да я има в програмата някаква идея или няколко идеи, обещания, както е модно от години да се казва приоритети. Но обикновено се получава нещо друго. Това, което си спомням аз вече от колко 20 и колко години, се занимаваме с избори, с местни избори. Хората постоянно искат ревизия. Някои наши зрители станаха пословични със своя въпрос, какво става с ревизията. Аз също искам да има ревизия. Все едно, кой обещава и от какви позиции, но до сега никой пловдивски кмет, новоизбран, независимо от това какво е обещавал, не е извършил ревизия. Най-много претенции в ефир сме имали спрямо Даника Назирева, ама тя обикновено отговаря, аз ако бях станал кмет, щяхте да видите, ама не станах. Та, не знам, дай Боже тук да гостуват повече кандидати и да има възможност да ги питаме, ама ви ще правите ли ревизия на предишния кмет или поне ще анализирате ли добрите и слабите страни. Разбира се, ревизията не означава на всяка цена търсене на престъпления, защото всеки кмет прави и добри неща. Малко или повече. Но във всеки мандат остават и несъмнения за някакви интереси, за някакви сделки, на които до сега не съм чул отговор. Един от номерата да се обещае ревизия да не се свърши е като се вземе евентуално властта, да на въпроса, ама какво става с ревизия, за Давика, ама искаме ревизия на целия преход. Ако чуете, че някой иска ревизия на целия преход, кой искаше в национален мащаб, преди година-две, да знае, че това е измъкване от ситуацията,
тъй като ревизия на целия преход не може да се направи. На един мандат как да е? Това ще ми е интересно, дали ще го има в програмите. Разбира се, ако, примерно, Здравко Димитров отново се включи в борбата и той няма да иска ревизия, разбира се, но сигурно всеки друг по някаква форма. Другия проблем, който така в мен е изкристализирал, като наблюдение е и като въпрос, разбира се, е доколко хората се ръководят изобщо от предизборни програми. Спомням си покойния Димитър Костов, който веднъж или два пъти се впусна в предизборна борба като независим кандидат за кмет. И на едните избори имаше два или три такива дебели тома, които беше написал какво трябва да се направи, едва ли не във всяка област. Огромен труд. И какво стана? Получи 300 гласа след това. Други кандидати за кметове с две странички обещания и получават повече гласове. Така че хайде да... Може би ще коментирате и това. Дали програмите играят някаква роля и написаното в тях или от това симпатичен ли е кмет, кандидата за кмет, убедителен ли е и най-вече към коя партия принадлежи. Ало! Здравейте, Козицаров, Петър беше телефон. Аз на обещане не вярвам, но иска като той, който ще дава обещане по време на своя мандат, може би на първата година да даде отчет. Второ, тя се знаят кои ще знаят, тя Дани Казирева каза, че още не знае. Макар, че знам, че сигурно ще иска с кмет. Аз много ми хареса изказването на Славчо, който беше при Диков. Той такива хубави работи каза. Той е човек, Славчо Атанасов става въпрос. И ако и той не знае сега дали ще бъде кандидат за кмет. Когато стане и това, което го обещах, казах на година, на всяка, ай да не на 6 месеца, на година, да даде това, което е казал, което е обещал. А за районните кметове, господин Цуров, където улиците от тях не могат да искам никога, защото те нямат парички. Действително нямат пари. И зависи от главния кмет, който е на града, той да отпуска пари, да заправят улиците, които са започнати, те са вече прекалено много са в Пловдив, тези улици, които са разкопани. Ужас, ужас. Ето, гарата няма ми връзка за централна гара, за нашия квартал няма ми връзка. Аз си хода пеша, за да не са. В неделя, като се дойдох от Стамбулински, отидах на стадион Спартак. Сега, че е лятно разписание, че няма ученици, плюс това празнично. Че аз и 15 минути чакам 27 да се прибира в квартала. Станах пешман, че не си отидах пеша от гарата. 20 минути пешане, беше много слънчево. Та, кметът, който обещай, да дава отчет и... Да бъде честен, не да те се причини. А причини са хиляда причини, мога да намериш. Не причини. Като го си обещал, ти трябва да се направиш равносметка. Може да го направиш или не може. Приятна вечер ви пожелавам. Да. Често казано, и аз се надявам, бъдещия кмет да погледне към проблемите на градския транспорт. И както съм казвал, съм предлагал, това никога не може да стане, примерно да разпореди всички, от които зависи градския транспорт, един месец да слязат от личните си автомобили и да се придвижват като обикновените пловдивчани и да разбират за какво става дума. И когато почакат час и колко, както казва Петър Мечев, да видите как
ще започне да се подобрява градския транспорт. Ало? Добър ден, господин Тодоров, Живко Желев се обажда. Направи ми впечатление едно съобщение в новините, че по предложение на кмета Здравко Димитров е предложен за почетен гражданин Стоян Сардан. Здравко Димитров е роден между 65-та и 67-та година. Аз си залагам главата, че той не е ходил на нито един спектакъл, в който е участвал Стоян Сарданов. Много ми е чудно, защо по негово предложение се предлага Стоян Сарданов за почетен гражданин на Пловдив. Не трябваше ли някой човек от културните среди на Пловдив да предложи Стоян Сарданов за почетен гражданин на Пловдив, а кметът да се съгласи с това? Благодаря. Сега аз не знам доколко, каква е процедурата в конкретния случай. Дали всъщност Стоян Сарданов не е предложен от някаква група интелектуалци, но формално предложението е да е внесено от кмета. Стоян Сарданов е актьор в Пловдивския театър от 77-ма година. Така че Здравко Димитров, деца вика до тези дни. Предполагам, че ако ходи изобщо на театър, между другото, това е проблем интересен. Какъв кмет търсим, който ходи на театър, на концерти? Ма е така, като обикновен зрител. Или такъв, който ако ходи, ходи по задължение. И дали това е задължително? Да си спомним, че Тодор Живко ходеше почти на всички театри или на всички премиери на софийските театри, на всички премиери на българските филми, намираше време, срещаше се с актьори и артистки. Някой пловдивски кмет така да съучаства в културния живот и дали това би повлияло на гласоподаването? Не знам, кажете. Ало? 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 Да. Аз да не съм малко светлина, защото процедурата наистина е, че предложение за почетен гражданин може да направи само кмета или от Общинския съвет председателя по предложение на общински съветници. Аз се опитах да предложа Христо Бакарджиев, който е правил водната плата и деканата. Когато ми казаха, че съм господин никой за такива предложения, трябва да има предложение или от администрацията, или от общинския съвет. Но другото, което така е по-интересно като новина, не знам за добро или за лошо, като ми възложихте да направя списък на тези, да аз работя по въпроса, както знаете, аз съм изпълнителен човек, тези, които скачат и които не скачат, викам, чакай да видя, и възложих на изкуствения интелект, на моя експерт, чакай да видя какво е положението с, защото имам материал набран от обаждащи си по телефона на ПОТВ. И сега изкуственият интелект днес изкара една теза, която много ми е любопитна, дали наистина е така. Аз не можах да повярвам, но той казва, че има вече вкаран изкуствен интелект в телефоните обаждани, телефонът ви е хакнат и е вкаран глас, който е гласът на Айди Чао с неговите опорки. Това е много интересно. И интелектът казва, че ако искате да проверите дали оригиналният Айди Чао се обажда или изкуственият интелект може би на
Георги Пашев, който обеща да направи нещо подобно, трябва да следите, ако накрая казва айде чао, значи изкуственият създаден образ виртуален, ако не казва, може би оригинал, господин Тодоров. Това е само така предупреждение към ефирния ви имунитет. Успех. Това е много интересно и аз съм се чудил. Някой път и аз не издържам и хокам айде чао и той не се обижда, след две минути се обажда отново. Което означава, че може би се обажда изкуственият интелект. Или се редуват веднъж той, веднъж неговия изкуствен образ, не знам. Би било сензация, ако айде чао се обади сега и каже, да бе, и аз някой път гледам и чувам гласа си и се чуди откъде идва. Ние ще бъдем и първата телевизия в плен на изкуствените интелекти. Петър Колев от Кипър ни пише, ма дали е Петър Колев или пак някакъв изкуствен интелект, искал да поговорим и хубаво, ето телефона го виждате. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Какво искаме от новия кмет, какви проекти да направи за подобряване на града ни? Да, правилно споменахте, най-напред обществения градски транспорт. И да ви кажа, кога ще се оправи градския транспорт? Най-напред, когато на луната кацнат трима българи и като ще на земята един да бъде кмет, а другите двама да бъдат общински съветници. И още нещо. Ало? Да. И още нещо. Слушам. Когато дойде демокрация 90-та година, защото смених много директори, му казах на Папачев директора, махай перфераторите, слагай кондуктори българи и фирмата изведнъж ще опаричи. Дори не завидяха. Е, да, ама трябваше от общинския съвет да сменят директора, да стават един Гешев и той да изгони българите кондуктори да стават цигани и оттам нататък вече частници така, онака, субсидии и пак фирмата градски транспорт е в фалит. Добре. Очевидно градският транспорт би могъл да бъде една тема на предизборни борби. Въпреки че за какъв дебат може да има, задължение на общината и на кмета е да организират такъв градски транспорт, от който пловдивчани да бъдат доволни. Той задължение не е въпрос на добра воля или на хрумки. Ало! Добър ден, господин Тодоров. Добър ден. Аз искам само две неща от новия кмет. Бълнамо ми е въпрос с градския транспорт, защото Пловдив наистина е в безобразно състояние, да кажем, в сравнение с Варна. Първо. И второ, буклука и чистотата на града, съответно и сметищата. Това са най-важните въпроси при управление на един голям град. Транспорта и събирането на буклуците. И в добавка, разбира се, поддържане на зелените площи, напоявани, плевени, почистени. Тези три неща да свърши новия кмет, за мен ще бъде изключително качествено. Качествен човек. Да, сега зелени площи съм забелязал. Всички обещават или предлагат идеи през годините. Да е чист града, всички обещават. Ама въпросът с сметищата е доста деликатен и там не всеки кандидат има куража да обещава нещо. Да си припомним, че общинска фирма Чистота реално чисти, доколкото знам, един район.
Всичко останало чисти една частна фирма, която, ако се обади Христо Николов, ще каже колко милиони получава от бюджета. И тъй като зад тази фирма стои група в Общинския съвет, от която зависи мнозинството и винаги е зависело, и тази тема все едно, че я няма. Извън нашия ефир, може би. Ало? Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Покрай. Господин архитект, не взема, стана интересен. Не можах да разбера само защо Пашев го измислял това нещо за този изкуствен интелект. Сега мога да ви кажа как да правите разликата, ако действително има такова нещо. Значи, отвъд океана и тук при нас има едни хора, които се кланят на така наречения person of Jesus, т.е. на собствения Исус Христос. Има една песен на Depeche Mode от едноименния албум, която се казва по същия начин. И вътре се описват точно тия неща. Значи, кълнат се на Библия, на знам си какво, молят се на Господ, обаче не изпълняват нещата, които са изискват. Т.е. спазват нещата само за тях, а па на другите май на тем смисъл аз ще прокопствам, па другите също как парите. Дали ти забогатял, дайте аз да забогатея, тук дай да се издигнат духовно, па другите не ме интересуват. Точно това е. А тук при нас имаме хора, които говорят за началници, така погледнали нагоре и така, които са, също се кръстат и така нататък. И те вярват по същия начин в персонал, да се издигнат те духовно, да станат богати, другите майнате. А ако аз проповядвам да идат сред хората и да говорят, да ги убеждават да се обаждат по телефон и да говорят за това, че трябва да се издигнат всички духовно, преди всичко, тогава естествения изкуствения не може да го направи това. Ай, чао! Но сред това изкуственият интелект беше или оригиналния, айде, чао. Аде. Ало. Да се обаждам вече, господин Туров. За градския транспорт бих казал, че нали всякъде има тече отопление. Аз отговарям той, който имат претенции. Ми шофьора работи 12, 10, 12 часа. Той, ако има отопление зимата и всяко има климатик, той няма да отваря предна врата и прозорец. Ще го пусне. Пътника се вози 15-20, максимум минути. Никой не ходи от последна спирка. А за честотата ние не може да видим кмета. Виновни сме ние гражданите, ще не отидем на работа, фърнем баклука в 6 часа в контейнера, няма да се представя какво е стал. Чупал си дивана, служил го отвънка на разпиляно. Просто съм възмутен. Не кмета, ние нямаме съзнание гражданите. Ние си правим баклука. Ако има съзнание, всичко ще бъде напред подредено, направено. Виновни сме ние, не кмета. Благодаря. Така... Днес, по някакво съвпадение, сутринта, като излизах, или вчера беше, около кофите до нас, на трупа. Не, е тук срещу нас. Цяла гарнитура, дивани, фучойли, и то не е в много лошо състояние. Викам си, ако бях новодомец, щях да се обзаведа. Ама сега е това е проблема. Как един кмет или едно ново ръководство може да промени съзнанието на пловдивчани? А сега да имам. Ало? Ало? Да. Значи преди малко, като споменал за Бакулка, аз преди няколко месеца беше директора там, който по чистота и ви дадах пример, поне съм живял в центъра на Пловдив, аз съм израсъл в центъра на Пловдив и ми направи впечатление зад Общинския съвет, там Младежкия дом, сутринта, всяка сутрин, като точно една аларма, 6 часа идват, дигат Бакулка. Казаните сутринта всичко е изчислено. А тук на блок 96 споменах, да, се резинах, пак, пълно, всичко няма ходи да изчисти. 3-4 казана пълни. Не е като там, зад Общинския съвет,
всеки ден да идват и да ги чистят бутука. Е, това разликата. Че има наши и ваши, има и страх от наказание. По-близко до началника, веднага се чисти всичко. Добре. През годините е ставало дума и за снегопочистване, че главната се чисти. Сега Георги Пашев ме подозира, че намеквайки за кмет театрал, сигурно лобирам за някаква кандидатура. Не. Не смятам, че ако един кмет ходи на театър или чете книги, задължително е добър кмет. Разбира се, важно е кмета да бъде, как да кажем, духовен човек, който да се вълнува от това как живеят хората, да разбира живота, както се казва, но това трудно може да се прецени. Алло! Алло! Да, намали. Намалям. Добър вечер. Добър вечер. По това, което е написано за кмета, значи, имаме един кмет, който бях малко с него така, не толкова близък, но няколко години. От него бях чул, един кмет не трябва да стои на кметския стол и да бъде София и да проси пари, за да може мафията да му даде нужните пари, което обещал на хората да направи. Другото, което искам да кажа, един кмет трябва да направи така, че хората да живеят в населеното място сигурно. Вечерта, като легнат, да бъдат спокойни, да се събудат живи и здрави. Да не бъдат ограбени, да няма смущение в живота им, за да бъде всичко мирно и за да бъде обичан от хората. Така че това са едните неща, но повечето кмети ще обещават и накрая за тях и добре, за народа остават излъгани. Приятна вечер. Да, в първият момент викам бе сега, Бай Колио, какво отношение има към кмета на Пловдив? Аз сетих, че всъщност никой не е казал, че темата е само за Пловдив, все пак не гледат и хора, ако щете и от кмета на Кипър, защото, казах ви, Петър Колев не гледа от Кипър. Има сигурно някои общи черти, в които трябва, или качества, които трябва да притежава всеки кмет. Той трябва да живее с хората. Той трябва да има информация не само от доклади и докладни, как живеят хората. Ставало е дума, там един от екипа на Тодор Живков беше написал, че всяка сутрин Тодор Живков събира там сътрудниците си на кафе и ги пита какво вълнува хората. Кой пловдивски кмет го прави това, не знам. Колкото до сигурността, сега не знам Пловдив доколко е несигурен или сигурен град, но тя също е важна. Помните ли, тук идваше полковник, забравих му фамилията, възрастен от запаса, от резерва полковник, който като се пенсионирал е бил на едно село кмет и разказваше как вечер тръгва с кола и обикаля селото, докато не изгасне и последния прозорец. И той е сигурен, че хората заспиват спокойни. Разбира се, един кмет на Пловдив, едва ли това ма е работа, но останах силно впечатлен от този човек, как се е грижил и е внимавал и е работил за спокойствието на съседите. Алло!
сега няма друг кой да звъни, но искам да ви кажа, че между другото Славчо Атанасов, родителите му са от село Градина. Или дядо му, примерно. Другия, който беше кмет след Живково време, или в Първомай имаше след първия, имаше един секретар на Първомай, Тоско Янев. Журналистите го някак се описва човека с клечища в устата. По кафенета, карти, играеше ред работи. Този, който беше в Градина кмет, той живееше дълги години в Пловдив. И между другото има нещо, което може би някои го знаят, но на Кичук Париж, като се изкачаш отгоре, преди Молдавия, в една уличка, съм ходил лично, където имаше негова къща купена платена, обаче имаше една луда, предлагаше с различни средства, къде може да го убие. И така и до ден днешен, едва ли дъщеря му спя тая къща, да си бъде тяна. Добре, сега малко се отклоняваме от темата. С конкретика, както се казва. Те така. Сега връщам се към Петър Мечев ли каза. Много сериозен за мен проблем е с бюджета на районните кметства. Да припомним, че ще избираме мажоритарно и районни кметове, които управляват едни мизерни пари в крайна сметка, а хората се надяват те да решат много проблеми. Този въпрос би било интересно, как мислят кандидатите за големи кметове, пък и за малки кметове, дали така трябва да продължава. Ало! Ало! Да. Исках да кажа, че бях предложил на времето господин Людмил Попов за кмет. Значи, виждате, че предлагам така един явен евроатлантик за кмет. Въпреки, че от време на време, нали, го базикам и той се е досла, но когато много се отклони вече на тема Русия и Украина, иначе той мисля, че добре ще отговори на тия изисквания за тия районни кметове, за парите за тях и за всичко останало така. И би трябвало той да има програма и да е мислил по това и трябваше да го поканите и него, да развие своята програма. И ако се кандидатира, мисля, че ще гласувам за него. Няма никакъв проблем. Ай, чао! Добре. Ма то не е проблем да го поканим, но ето, никой не бях си замислил дали хората се интересуват, дали един кандидат за кмет е евроатлантик или е евроскептик. Ало? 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 Какво ги интересува хората дали един кмет е евроатлантик или евроскептик? Жителите на град Пловдив ги интересува да имат чисти и измити улици, да имат навреме прибрани боклуци от затрупаните казани покрай жилищните им блокове, да имат вече този транспорт на писна, аз не го ползвам, но да имат тези, които го ползват, да имат редовен градски транспорт, да имат разнообразие от обществени мероприятия по квартали, т.е. по райони, или централни мероприятия, които да са изпълнени със съдържание, да привлекат избирателите на този кмет, на когото са гласували доверие, на тези места, където той ще им предложи необходимите забавления. Да им предложи този кмет, кога най-после в Пловдив ще се изгради истинска сграда на Пловдивска опера и то на подходящо място. Не в поречието на Ягодовската река, там коя беше, а на централно място в града, както е във всички големи столици на Европа и на света. Аз не съм чул да има опера
в околностите на Лондон или на Ню Йорк и така нататък. Кога ще има кмет, който може да гарантира на своите граждани, че всичко свързано с тяхното безпроблемно достигане до всички кметски или общински институции ще бъде осъществявано по най-краткия начин. Тоест, кога ще бъде въведено електронно, кой кмет ще обещая да въведе електронно управление в община Пловдив, когато се кандидатира за такъв. И да продължавам ли? Айде стига то. Сега аз предполагам, че електронизацията, наобщо казано, навлиза. Не е понавлязла, сигурно не на 100%. Иначе за операта, ако аз пък лично няма да гласувам за този кмет, който ще каже, искам опера в центъра на града, като Миланската скала. Онези опери са строени в други векове. А да имаме опера в центъра, какво, примерно, на бутнем Дениато и Тримона и партийния дом и за да сложим опера и целият народ да ходи по профсъюзна линия на опера. Защото все пак операта струва много пари. Ало! Ало! Сега разбрах, че изкуственият интелект примерно няма да се справи с Живко Желев. Той е винаги и само той, и той е оригиналът, както се казва. Докато Айди Чао може да бъде копиран. Но аз въпросът го конкретизирам така от това, което чух. Като събирахте информация за списъка, ще ви го прата по интернет, те, които скачат с техната насоченост. Но попаднах на Иван Стамболов Шула. Един коментар за софийския кмет, който казва, който е за този Лилков и против този нали, сина на десето. И той тезата, която зададе, е много интересна. Казва, ние избираме градоначалник, който е домоуправител. Обаче, за София той трябва да бъде и политик. Сега, интересно ми е това дали важи и за Пловдив. Успех. Не знам. Едно време Сула ми беше интересен. Сега имам чувство, че обслужва определени интереси. Въпреки, че тази мисъл... На мен ми се иска да има лично кмет по-малко политик, по-малко зависим от партията, която го подкрепя, или от партиите. Тъй като всяка партийна подкрепа, в крайна сметка, трябва да се кмета да и се отплати. Между другото, последният мандат, който изтича на Здравко Димитров, е много интересен. Пример, как Здравко Димитров се дистанцира или го дистанцираха от партията, която искаше да налага свое мнение. Партията в лицето на Иван Тотев. Те стигнаха до сериозен разрив. Така че ето последния мандат, на който сме свидетели. Според моето мнение, кметът, без да воюва с партията си, на чийто лидер е верен, не допусна или си изгради собствен екип извън партийните зависимости. Дали е по-добрия пример, не знам. Ало! Ало, добър ден! Добър ден! Значи, предлагам кмета, който ще го изберем, да го задължим поне един ден в седмицата да бъде пешеходец
да се движи в градския транспорт, да минава през подлизите, да минава през прелизите, да минава през пешеходните пътеки на гребната база, ако е за Палянко, да иди на стадиона в събота и в неделя. Изобщо да бъде гражданин активен в обществения живот и да има пряко наблюдение в, към всички проблеми на града. А не с колата, не официални гости и примерно от 10 години хлопат няколко плочки на аптека Марица да подлиза. Ако мине кмета и с пъни, аз съм сигурен, че ще нареди да оправят тези плочи. Ето един прост пример. И за това предлагам обязателство всеки кмет, който е предложен да поеме един ден в седмицата да бъде гражданин на Пловдив, а не кмет. Благодаря. Може и повече. Един кмет, ако тръгне вечер с градския транспорт или събота, неделя от единия край до другия, ама не знам какво ще преживее. Не, че е фатален градския транспорт, но ако си има предвид, че един кмет все бърза има задачи, защо толкова даже държавни глави на други държави, далеч по-богати от България, използват градски транспорт, носят си закуска от къщи, карат колело. Що в България няма един политик, бе? Бе, един няма. В самото начало наслави хората, отидаха на работа един ден, или дъба бяха, не знам кои бяха, един-два дена и до там. Ей, не може. Българина, изберат ли го, не се ли качи на Мерцедеса или на нещо подобно. Да не говорим, че това струва доста пари. Сетих се, не знам, що сетих при 4 години или беше, когато общината купи една не лоша кола, малко под 100 000 ли беше, да вози с нея, да возят официалните гости на Пловдив 2019. Някой да се сеща официален гост на Пловдив 2019, който без кола такава не може да се придвижи. Какво стана с тази кола, интересно? Ало? Ами пак съм аз, господин Додо. Няма кой. За всичките те претенции, които имаме, са необходими страшно много пари. Коли за почистване, хора за поливане. И аз лично предлагам да ми се дигнат местните данъци и такси. Ако ще някой жив да ме удере. Защото ние си го заслужаваме, тъй като сме голями мърлячи. Това е. Всичко става с много пари. Аз не знам откъде ще намират толкова пари. Добре. Разбира се, някой казва, че няма по-тежка участ от тази на следващия кмет, тъй като неговите предшественици вече са теглили достатъчно кредити, които той ще трябва да погасява, но може би пък той ще се тегли някой и той кредити и така ще живеем в името на бъдещето. Дали данъци, такси, не знам, а тогава. Сега няма кандидат за кмет, който да влезе предизборна битка и да каже, ще вдигна данъците и таксите, за да оправя не знам си какво. Само че, ако някой каже такова нещо, аз ще питам, а тези пари, които се харчат в момента, се дават за най-важните неща ли? Не може да се дават десетки милиони за колежа и да плащаш за довършването с данъци и такси. Не върви някакси. Ма и това може да се случи, да се въведе
данък, пловдивски футбол и пловдивски стадиони, а? По 3% върху доходите ни и пенсиите. Ало? Само глоби. И що друго България не го отплатява. Особено районните кметове. Пари ли? Само глоби. След всеки пловдивчанин фърля семки и буклуци по ковчета, той има 100 лева глоба. След всеки пловдивчанин чистачка да има, пак ще бъде мръсен Пловдив. А колкото до кмета на Пловдив, даже и днеска едно обаждане, така се потвърди, каза, че 32 години, не знаеш какво ще кажа сега, Пловдив се управлява от ГЕРБ, СДС. А Славчо и БСП? Чакай. Славчо и БСП. Моля? Славчо и БСП. Славчо, капак, днеска ми казах, Славчо още втория месец отказа от... понеже в него... сега, ще кажа, понеже в него още втория месец проговори неговото там закъпечество и векаре и ще отиде при БСП. И 4 години управлява с БСП. И защо такива не трябва да се пускат изобщо до... не да гласуваме за тях. Защото, какво да ви кажа сега, господин Тодоров, още преди 100 години един български държавник е казал на комунист, дай му хляб, дай му работа, дай му жилище, ама никога власт. Благодаря, господин Тодоров. Е, Славче, го изкарахме и комунист и векере. Да, той било за капиче. За малко. Ало? Здрав, извинявам, че пак се обаждаме. Операта беше предвидена не да бутаме сгради, а тук на Сочна гара, центъра, това е на града, да се направи опера, защото сега ще кажа, че шофьора Мечев, так излазам 5-6 опери. Извинявам, че някой ще ми се пресмее. Един ден даваха Риголето и викам, каква е тази България опера, а тя излезе руската опера. И тя нещо вълшебно, тя за това е малката Виена. Второ, даваха на операта Стефан Кираджиев, в момента Борис Христов. И тя няма акустика. И аз съм чул от нашите телевизии, че операта репетира в чудовите складове. Това не е резил за втория град България. Резил. Благодаря още веднъж. Това е положението, но все пак имайте предвид, че една опера би струвала стотина милиона и всяка година още 1-2 милиона. Башка държавната субсидия. За да... колко процента от пловдивчани ходят на опера? Някой знае ли? При комунизма ми казаха вътрешни хора от операта, че 300 души пловдивчани разбират от опера. 300. Айде днес да са 600. Останалите тогава пълниха залата на операта с билети купени от профсоюзите. Сега има ли такава практика, не знам. Ало? Ало? Да. За мен перфектният смет не струва и 5 пари. Значи, прави какво прави през седмицата до петък, шестък или в събота, зарязва всичко, всяка работа и слуша господин Божанов какво говори. Откъде идва, за къде идва и какво му е предназначението на тази земя. Значи забранена всяка работа. В неделя отива 2 часа на ложето на господин Людмил Попов или на градината, копа там, оправя, скуби, полива и помага. Значи и двамата имат един недостатък. Значи единия господин Божанов не копа на ложето на господин Попов, а пък господин Попов не гледа предаването на господин Божанов и не вярва в това. Не знам кой по-напред ще се обърви, иначе и двамата са перфектни за тая работа. Добре. Да, сега, що ще даваме 100 милиона за опера, като можем да направим един малък храм на господин Божанов? Или всеки ден да има предаване, да се намерят пари при нас. А Людмил Попов вчера ми донесе 2 домата. Невероятни домати.
сам си ги е отглеждал. Ало! Ало! Да. Господин Тодоров, аз два пъти се опитах да гледам господин Божанов така рекламирания, но два пъти те оплю НАТО и от тогава не го гледам. А сега да ви кажа за кмета. Славчо Атанасов беше не само 4 години на главната община, а беше още 4 години на Тракия. Така че става 8 години. От него запомних две ужасни глупости. Че няма леви и десни тротоари. И втората глупост, която беше, когато един чешки художник да показа какво представляваме, той тръгна с копието да го пробожда. А сега, ако искате моето мнение да ви кажа следното, аз ще гласувам за този кмет на голямата община, който гарантира, че ще направи във всеки район минимум по две обществени тоалетни. И чешмички с течаща вода. А и това разбирам аз от кмет. Вземете пример от София, Централна гара. Безплатни тоалетни. И как се оправят софиянци с тези безплатни тоалетни? А тук в Пловдив няма никъде тоалетна. И ще гласува този кмет, който отключи тоалетните в кметствата. Да могат гражданите да ги ползват. Що за идиотщина е това? Какви тук работи говорим, не знам какво си, що си, бокуци, мокуци. Абе как може в този град да няма една тоалетна? Вие питате ли френските туристи, които идват с автобусите минават с главата? Питате ли ги какво правят? Да. Какво да ги е питал? И представете си във Франция какво говорят? За нас. За втория град, дет няма една туалетна. И приказваме големи приказки, приказ. Не знам какво си, що си. Така че казвам ви пак, ще гласувам за този кмет, който представи програма във всеки район на Пловдив да има минимум две туалетни и една чешмичка с течаща вода. Добре. Така, правилно. Да ни... И баня, баня... Събрах се 24 идеи до тук. Това предаване да го вземем, да го засекретим и да го продаваме срещу някой лев на кандидатите да чуят какво искат хората. Ало! Да, за преждеговорившия, преди малко трябва да му дам информация, че има тоалетна безплатна и тя се намира в самата градина. А по отношение за нашия град, общината и общинския съвет наистина трябва да се изчисти тази тоалетна. И както в земеделието, за да произведеш хубави зеленчуци, ама там си иска умение и хващат мазоли, като паниш мутиката, най-лесно е да бъдеш политик. И да си пръмпаш. На устата няма мазоли. Иска се акъл. Добре. Да, с нощи минах край тоалетната в Цар Симеоновата градина. Не разбрах работи или не работи. Май работеше, беше отворена врата. Тя от наопаката страна е. И не можеш да разбереш. И си викам, толкова ли е сложно да си сложи една табелка, тоалетната работи и е безплатна. Ако е безплатна, наистина. Не може да разбереш дали работи тоалетната вече в 7 часа вечерта. Или да има работно време. Може да има, не съм го видял. Освен това, тя така е оградена с едни арматурни железа, някой да не влезе, да я ограби. И прилича на... не знам на кого прилича. На албански бункер. А у нас е хубава тоалетна, която откри Сланчо Атанасов с мажоретки, за която се обажда и Георги Пашев, я разрушиха. Що я разрушиха? Тя беше емблематична. Махнаха писуара в капана, за да сложат химическа тоалетна, която... Кой ти мисли за тези неща? Изглежда оттам не може да се краде. Много се извинявам, но имам чувството, че тъй като в
Пловдив има и бани заключени, и тоалетни заключени на някакви си съоръжения спортни. Ама за да се построят някои зелени пари. А да поддържаш една тоалетна на Бунарджика, примерно, какво ще се открадне? Няма. Само разходи. Ало! Само разходи. Ало! Продължение за тоалетници. След като Славчо Атанасов направи парк Белите брези в юго източния край, беше направена една прекрасна тоалетна с мраморна облицовка, с мъжка и женска, с мъжко и женско отделение, с прекрасна така структура, архитектура, и след като Славчо Атанасов престана да бъде кмет, тази тоалетна спря да работи и до ден днешен продължава да бъде една все по-разваляща се прекрасна конструкция. Повтарям, парк Белите брези, югоизточната част на парка, почти на края на парка, преди светофарите между Пере Тошев и на улица Скопие, тази тоалетна продължава да се руши и кмета на район Южен, какво е неговото място да вземе някакво решение тя да започне да работи? А на 20 метра от тоалетната диагонално имаше и чешмичка с течаща вода, за която съм се обаждал не знам вече колко пъти, която продължава да бъде чешмичка с нечищаща вода. Благодаря. Да, аз казах ми за чешмичките, ето колко хора неща забелязват хората и колко народ не се обаждал за тези проблеми. Още двама души предпоследен. Ало! Здравейте! Ало! Здравейте! Позволява се да се обади дядо Владо от Кичука. Първо да кажа на Живко Желев, че му благодаря за гражданското чувство, казвам го най-сериозно. И чувство да от обществена отговорност. Тази тоалетна, за която той спомена, е строена по времето на социализма. Наистина, по времето на демокрацията, със средства на Европейския съюз, беше реновирана цялата градина, включително и туалета. Допълнението беше, че има и специална кабина за инвалиди. Но, докато по-рано имаше жена или мъж, мисля повече беше жена, защото стоеше отвънка повече време, която поддържаше туалети, отначало беше безплатна, по-късно се въведе някаква малка такса. Сега няма нищо. Затворена е наистина. И хората се чудят старците в коя кой кръсалак да се завръв, за да се обличат. Да не говорим вече за децата и така нататък. Градинката беше наистина много добре подредена, но вече не се поддържа. Има изпочупени плочки, надигнати плочки от корени от дърветата, пейки с счупени дървени части и ред други работи. Не знам кой се грижи за поддръжката на парковите и по-специално за нашата тук в Кичука. Добре. Абе, какви хора сте, бе? Бойко Борисов ви направи стадиони. Направи ви бижут около Друма. Доктор Чумаков уреди дворец на културата. Вие сега тук ревете за една тоалетна. Аде,
Шегувам се, разбира се. Последен зрител. Ало! Ало, добър ден, господин Тодоров. Добър ден. Аз извинявам, че се включвам наистина за един по един друг въпрос, но намерих в моите работи един важен предмет, който представлява емблемата на Ван Гьовър. Това е един френски град, който е послужил, според това, което аз знам, за образец на Тракия. Ние, когато идваше Симеон Сакскобургготски в Пловдив, преди още да стане министър-председател, получихме покана от Франция. Кмета на града Спас Гърневски получи покана да отиде там на гости. Тъй като те знаят, че по тяхния образец е направен квартал тук от Пловдив. Аз така знам. Обаче той каза, ще чакам царя да дойде, да отиде кмета на район централен. И прати мен, аз отидех с цялата група. Тук имаше и пловдивски известни хора, адвоката Боби Станоев, имаше там няколко души още представители на интелигенцията. Този, който е на белия паек, също беше човека там, как се казваше, забравих му името. Заедно бяхме и постигнахме Ван Гьовър и тогава ми придадоха един знак, емблема, много красива, която е останала у мен. Аз сега се чуя, питам се дали да я придам на Пловдивска обществена телевизия, когато дойде кмета на Тракия да му я даде или пък да остане за Пловдивска обществена. Какво ще кажете? Благодаря за чуване. Добре, разбира се, е хубаво да я види всички зрители да я видят и да измислим начин след това да я предадем на кмета на Тракия, който със сигурност ще се погрижи за нея. Благодаря на мимо добра идея. Телефонният звъни, но има време до изборите. Сега, тези дни ще се занимавам с нещо като продължение на това предаване, да изровим стари предавания с кандидати или потенциални кандидати за кметове, за да ги видим преди 4 години, преди 8 години, какво са говорили, как са се държали и може би ще ги видим в една по-различна и може би по-интересна светлина. Довиждане!